По повод трагедията в Гърция, Мария Кръстанова в The Cube ще върне лентата назад и ще ни припомни някои от големите влакови катастрофи в близкото минало. Здравейте! За съжаление имаме информационен повод да припомним някои от случилите се в миналото влакови катастрофи. Спряхме се на два примера, като първият буквално датира от преди месец. Тогава в градчето Източна Палестина, в щата Охайо, на 3 февруари, дерайлира влак с 50 вагона, 10 от които превозват отровни материали. След инцидента, жителите на града не само се оплакаха от силно главоболие и раздразнение в очите, но изразиха и опасенията си от евентуална екологична катастрофа с размерите на Чернобил от 1986 година. Това е така, тъй като след катастрофата много отровни и канцерогенни съединения, включително такива, които са били използвани за направата на химически оръжия по време на Първата световна война, се разпространиха във въздуха. По официални данни на службите по екология, около 45 000 животни са загинали след инцидента, а последствията за здравето на хората, които са живяли в близост, те първо ще бъдат преглеждани. Вторият пример, който сме подбрали, е катастрофа, случила се през 1981 година в индийския щат Бихар. За съжаление, при нея живота си губят между 500 и 800 човека. През юни месец, когато се е случила, в Индия има доста сериозен и тежък сезон на мусоните, вследствие на който нивата на много реки са се покачили, а пък вятърът е бил толкова силен, че буквално е сривал сгради с земята. Това са два и от факторите, които са допринесли за трагедията. Версиите за случилото се обаче са доста разнопосочни. Едно е сигурно и то е, че машинистът е задействал рязко и внезапно спирачките на влака, вследствие на което 7 от общо 9 вагони са попаднали в близката река. Причината за рязкото спиране не е ясна, но се твърди, че случайна крава е попаднала на релсите, а тъй като машинистът е бил хиндуист, е било против религиозните му възгледи да убие свещено животно. Това беше всичко от The Cube.